Just some more beer. Ето, преди да започне видеото, само да ви кажа, че това е запис от стрим вчера, който направихме аз и Никич и Дидо. Никич беше вкъщи, така че решихме да разцъкаме набързо Worms и се получи доста забавна игрица. Така че затова реших да я кача да видите, ако не сте били на стрима случайно. И между другото, ако искате още такива клипове на Worms, защото игрицата се оказа супер интересна, кажете долу в коментарите, пръстете един лайк на този клип и със сигурност ще измислим още такива. Не знам как точно ще станат, но ще можете със сигурност, защото игрицата е доста яка. И да, мога последвате между другото и в Twitch, да гледате живо, ако все още не сте. Има линк долу в описанието и да, ай, приятно гледане. Let's go, ти си първи, давай. Така, как играе? Не знам как се играе. Ето, аз съм се криш, къде ти е стрелката? Ай, Солджа! Зумни напред с крова, зумни напред с крова. Подозвам във аз, не той виждам къде са криш така. Е, там долу има два штанга. Е, като си избереш локация, нямаш много време, да знаеш 3 секунди ти остават. Ама аз не знам как да стрелям, да гърмах в тавана. Десния бутон отваряш, май. Какво гърма отварям, да... Това се от твоята. Как да се обърна? Ооо, фърги. Как? Аре, яш. Ооо, аре, да прогига. Само не, зум, хай, бай. Аре, гига. Зъбите долу ще отмасти от сега към. Паднаха зъбите долу. Браво, бе. Ма нали трябваше да играем двамата, ако стана? Това е този, ти се радуме. Ти се радуме, ние двамата... Това е този. Кой не ми се изчезна играе? А ти да си ги е кръщавал? Добър ден, аз ви казах 5 пъти да си кръщка с нещата. В момента играеш червечето, кой не ми се изчезна? Това е световен шампион, също ни пръст. Как се скачаше? Аре бе, световният шампион. Не, как се скача? Ай, аз съм световен шампион. Идеално, аз съм световен шампион. Това трябва тук на забавен кадър. Те са променили тоните. Ай, бати, световният шампион. Последният Worms, който играх, беше Worms от Мегадон. Вижте, господин световен шампион. Не само културата е, майде. Как? Стои, зумваш. А, чакай, къде си ти? Е, там, дясно съм аз. Охо, е, сега ще се приближа. Като куче. Е, ще слез долу до извълхалство неговото. Ма това наши ли са? Ой! А то като ми вземе демич, това ли е? Вероятен плей. Много добър плей. Интересен. Е, аз не съм световен шампион. Това ли беше? А, като се прибие, какво? Йой, брат. Е, то като ми вземе демич, явно ми свършва хода. Конят се изчезва като вземе. Да, е много ясно. Къде ме въжето е? Чакай, който е? Това ли е въжето? А ти са променили цялата игра, те си не са живе. Какво правиш, бе? Вие сте Спайдърмен. Виж как са лишки. Това е! Това ще цапна като куча. Аре! А, няма време за глупости. Какво правиш, бе? Какво съобщаваш да направиш? Вие сте Спайдърмен. А, ни пусна, ни мине си изнесе като прадня. Фак! Аре, Уили Лонка! Не, Уили Лонка! Аз съм виновен за това. Уили Лонка замина. Зъбите долу се отмъсти. Къде са? Видяхте ли ми пирата? Как е с много кой беше този зъбите долу? Те са маза. Е, много кой съм. Е, там са кричиш какво. Както ще избера оръжа? Ей, сега ще е скрита базука. Ела тука... Ой, братле, чакай, какво става? Базука искам. Дай накони към него и му откини главата. Ма така ще гръмнем и ние. Така ли? Да. Нищо, жертвам се за отбор. Това ще ни вземе 3000 за всичките. Това не беше добра идея. Не виждай, еднакви сме. Той ме е по един откинат повече. Да. Какви схеми тука с милички и въжета Спайдърмен? Е, да бе! БАМ! Да бе! Как няма падни, же? Вие сте господин. Къде съм, бе? Аз къде съм, бе? Ей, там нагоре са криш. С дясното копче избираш штойнговица за стреляне. Как? Кое беше това с... дето... аха. Парашют. О, дай с парашют, че изхвърля. Като парашют. Нещо отгоре да пада, а? Падането откинете, бе? Ми не знам, сега ще ми... Ой, братле! А!
Тежък хатуш. Къде е камерата, че? Промести камерата е така. Остава се. Бегу е. Остава. Къде отиваш? Аре гъгъ. Тинг, штоинг, виж как казваш штоинг. Дека прави някакви... А виж как се изнася като тако? Виж, нашия жив, нашия жив, гледай как се крие. Не, той дека прави някакви много трудни плейове. Мютнат си между другото, Дилер, не знам дали се чуваш. Аз отдавих бе, човек, тая игра. Бати световния шампион. А виж играм с това. Ето това беше с подкова там, дето има тежест. Да, тук няма да къде, кога да си избера? С това мога да играеш само с някакъв дроп. Ети от ляво. Кое е дроп? Ети е тук. Това? Да. Е, тук има три такива. Ама не може да го ползваме тук. Скункс. Та някакви метеорити имат горе, може и с тях. Ама няма време. Как се стреля? Не, това, това не може с това. Дай, е, дай нещо. А, е тия бомбичките. Е, примерно. С песа се стреля, давай. При всякъде бързо. При неговите. А, е тук, идеално. О, следващия път е смърт. Я, против. А това е вода. Прави ли ми ги? Фунгус, майка. Това ще ги отдавиме, виж. Е, това... Отичат, гледай. Коста не е. Виж, това ще се отдават като кучета. Оу, пратка. Е, добре, те само по 5 кръв ли ти взима това? Не, на всеки търн ще взема по 5 докато са там, човек. Оо, яко. Това е фунгус. Бе, Спайдермен, не гледай какво прави. Аре, бе, те са променили играта толкова много, че просто не е сна. Не може се люля, май брат. Това ми спърш време. Не са! Ясно. Няма да стане тук те. Транзакция. Тежките незици. Ясно. Ти си. О, сега ще го разстрелям, ако се падне с тия тук. То! Не, то са да го преместиш и го изкърта. Само не! Как се казва? Само не, чубанина! Не убивай чубанина! Е, пърли бомби, аз се кри. Е, това ли? Ми не знам кой стар бомб. Да бъде това. А! Ооо, хатуш! Ооо, е! Яба! А, виж, изкопахме да се цопне след малко. Вигнали ли вод на водата, няма да се отдави твоя, год даме. Може там на котвата, за покитения. Не, не, то е... Ей, зато по кир. One man army. White Striker. Я, батичка. Оооо, пускай се. Бой, от гората предпази това нещо. Ой, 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 братле. Я да ведем. Ще ми се издавят. Няма да му пусне с тях. Аз къде съм, бе? А виж, горе фунгуса ги дави тя горе. Много добре. Е, пак тук долу му пусна, бе. Дай по... още фунгус да се давиш. Кво избрах аз преди малко? Това? Уминг, мисъл. Е, това е да проследяваща такава штонгвица. Чакай, кои са неговите, това? Е, това изрото е тук на мал. Сидите, сидите, са моите. Какво направя? О, нищо, бе, мачка ли тара? Друга. Идеално. Идеално, точно така ми искам да стана. Да. Е, тук тежко се дават обаче. Да, фунгуса направим разгони фамилията. Ето, един излезе от фунгуса, ама сега ще дойде пак. Какво взе се оттам? Стинки някакви. А, това не е това след. Ще псувам, ако не ме превреш във вас на 3 години пак, ама къде е тази лъжа, бе? Няма къде. Откъде ли излезе? Така тук е. Риба във фунгуса. Изчисления, някакви тежки прави. Е, това беше.
Това беше грубо, защо така? Мустриск. Валхаус, това не ми бъде си. Сега ще му дам фунгуси още. Там ще ги издам. Няма ли Worms Armageddon да играем? Хиляда пъти по-добре от тая боза. Е, аз ще пробвам нещо, е това приема. Кай му в цара са фъргата. Не, тя е много силна, тя не е за тук. Ще му дам. А. Има едно камикадзе, позвай Нил. Ето правим много дейма, да знаеш. Ето тук долу. Е там ще ни отъкат и нещо. Ай, тук е тия са. Едно отгоре има покажа. Ой, а не, той го виж, отича. Май наши ще отече. О, отече, отече. Как се фърга? Що не му взе кръв? Оооо! Сочно. Той не е шампион. Let's go, коня ми се изчезна. А. А, как ги сменяше? Ротация. Има се сме, да. Ние не знаме кой е предмет, какво прави, ще се надяваме нещо и това се пише, че. Това си пише, брат. Ей, ще ни откине ти 30 червеца. Е, кой не ми се отдави? Ищара се го откини. Е, това мислех тук. Това мислех, че него ще да го извал халя отдолу, ма. Е, това наше, това отдолу на 20, който мога да го откритиш. А, не, само дай една граната да се крие. Ама няма да стане. Как? Ти го върви град, още откърти ще пропадна. Я ба, някой ме хостна. Вих си джи вече ми хоства. Благодаря за хъба. За хъба. Благодаря за хоста, не съм. Оле, да изперка. А, как да, с какво да го извърха да долу? Гранатата, да. Са? Да. Стане? Да, да, само трябва да цариш долу в дупката. Е, тук с такова, с шпонт. Не, там ще ти горе и ще станеш тюнка. Как да завърта да е? Няма време! Няма време. А, още малко. Ете, леко технично. Да, оп, на, да се криш. Над гранатка се като... Ау, отече. Паднаха зъбите долу. Благодаря за хоста, Викси. А, кокошка. Кой е тази кокошка? А, виж ти още в този функ съм за 50 кръв. Яба! Как купар? О, динамит и ко друго? Ай, сега ще се отдавиш, гадина. Не, напреде! Напреде! Напреде, отичам! Пак е във фунгуса. Аз са хилна. Аз ли съм? Къде съм? Аз къде съм, бе? Виж, тук някаква лудница се спои. Но ама аз не знам къде съм. Аз къде съм, бе? О, аре да вземем тази лудница. Как скача този? Шифта, шифта. Хай! Олд лейди. Старата лелка ли ти даря? Моля го изкърта с нея. Пускай! А да, да ми, ще ми изтрепа нещо на мене. Дидека да не скъмба нещо. То не ме кефи. То са твоя, червенца твоите. Да. И аз така мисля, да видим моя, какво ще му стане. Тежка такова, атомна бомба му даде. Айде и във функса да стои. Не се криви, ще му взехме от функса. Ей, трими се. Задърнитич Хивани, кажи на Дида, здрасти от Мейси и Дебел Хижани. Ясно. Благодаря за битовете Ерго, аз съм Дебел, здрасти Никич. Хижане. Хижане. И виж, Дидака е Спайдърман. Оп! Ще отечеш много мощно във водата ми струва. Еба! Напусни! Сега ще направя най-бруталното умиране някога. Айде умри, май да бъде. Това е просто най-бруталното умиране някога. Айде, дай, дай. Еба ти мръсник! Как го направи това? Спръщ ти сам, пунк! Винаги е, това е просто... Батманерс. Ооо! Не, така е Батманерс просто. Пусни е то да ти покажа, аз Батманерс е шеш. Нещо е скърта. Може да го направиш, аз съм се закрил там. Покрил съм се. Не сега ще открия. Не сега ще криш. Как да та... Ей, ма така ще се прибие моя. Няма, спокойно, щука наред, давай, бой. Кой да му фърга, какъв фунгус да му дам?
Тук отгоре ще се пръща. Е, виж, мисля, за братката е много хубаво. Дети имаш две от него, ползвай него. Абе, не стари снайпва, гадино. Кво е това? Те са ли еднакви оръжията? Камикадзе? А, не, не. Що? Пробвай го, е хубаво. Бейсбол бат. Да уметна пак някаква бомба. Шатай скърта. Ова тук... Стане номера, бе. Айде, дам ти на граната да се криеш. На шилта че, ама не го е на повече. Та граната му, целия снията признавам, брат. Супер! Найс, не мога да косна изобщо. Как го е? То ми на мен ми заедеме, че бъде тъпата игра. Фрагменти, тая бомба беше с фрагмент. Бъй, не ти заедеме, че ли е? Много интересно. Остава ден код, расти. Протейн? Супершип нямаме ли? А, ние ме супершип. Мога да ги знам. Кажи здрасти на Дидо Ди от мен. Имаш здрасти от Ерго 12. Ей, тия до двамата, мога да ги... Как се ползва супершипа? Не, пускаш го или цириш няма наляво надясно. Нямам нищо хубаво да ползваме. А? Мали горе във фунгуса на 12 ще отече след върната. Той не е в поезана. Абе, дига въздух, ме. Как се стига, господа? Ай, сок. Не, ти си. Аз играх. Къде съм? Помпакис. Аз къде съм, бе? А, няма магарета. Магарето не работи в тази игра. Е, то в котвата. Е, това магаре, бе. Не, не, магарето не е хубаво, не го пройде. Не го магарето. Аз магаре виждам бабка и скункс виждам. Пърдеш свински. Е, това ще го изиграя. Аре ще пробвам за науката как става, искаш. Ах, си искаш, така си го играй. Ще се затворя там, е как ли пусна това? О, тенк. Е, това е много тъпо. Еми ти не видя, че си затворен там, е. Къде ще я пуснеш тази? Аз мислиш, че лети. Никич, съгласен, не си, че Хелена е дебел. Ако си, кажи му го в лицето. Що да е дебел човека, бе? Не знам, дебел съм явно. Мигате хората. Аре, бе, те са развалили играта. Аз съм съгласен, казвам. Те са развалили. Това е жоли любима в отровата, ама не дикава. Ти ко прави? Къде той е? Добре, аз не убих повече черви, отколкото убих на Дидо. What the fuck? Ко направи, бе? Не исках така да направя. Ко направи, бе? Не, бе. Ясно не тъжно. Ти беше грешка. Вече във водата се оставих. А, бе, ко направи? Чакай, ли са как той скърта. Не го знаех той какво прави. Името на 20 минуто е да направя на камикадзе. Еее, той се насра. Как по дегра? Той отгоре мама направя хатуш. Джетпак. Що не мога да си гледам оръжията, като не е моя ред, бе? Poison gun. То нямаме никакви хори ракети, бе. Трябва да следващата игра ще я пусна с нова неща. Ела тука. Ела тук да той скърта, айде пържи се! Ще го запомням, че... О, добре, взехме го яко. А той как стана повече от нас, за това не е честно. Защото аз не бих един-два червен. Абе, те са развалили скока, бе, хора. А, трябва малко да натисна посоката. Ясно. Има вятър, найс. Да видим. Прибях мега добър на бомбите. Да видим, също не съм добър. Да се само взриви. Не съм добър! Не съм добър! Аре, гъга. Трябва малко по-силно. Не, развалих се. Виж. Вижте, отече! Еди, така връщаш, защото аз не убих мой тежко перва баннат сам самичък. На която само обесиш, безчезно. Е, да стос, кога да извах аз съм стос? Еква е на то, виж че колко много кръв има. Да, ма ние нямаме такива да падат отгоре. А, да му дам фунгус. Вътърбам, нещо ясно. Нямаме. А как махнах ти чата? Пиш на стрелката. А,
Супер. Телешилд, миничка, то нямаме нищо. Петрол бомба. Как да, нямате нищо. Ко? Остана, бе? Не, никаква идея. Това е джетпак, бе. Летиш с него. Ма как? Ма ти си го скъпи. Трябваше да задържиш спейса, за да летиш. Ясно. Фърга някаква... Фърга някаква лудница. Фърлай! Е, отече. Браво. Много добър. Нищо може да прави, нищо няма. Е, как няма ти, аз как имам? Аз нищо не знам как се ползва. И никой не си играл Worms с тебе. Играл съм, но тази версия въобще не ги знам оръжията. Ами аз не ги знам, аз за препет... Ай, клип! Дързър! Фак. Ясно. Дързър! Да ги отдавя да сега. Дай, дай още фунгус да си знай. Така, аз кой съм? А, и, да, бабичката. Ей, само да излъхасваш Suicide или бабичката. Ела тука да той са. Кой! Ела тука! Два пъти ще сте наляда. Може да му изиграеш Suicide или бабичката. Да се елаха да Акбар, нали? Ма няма да го убия. Да, ами. Бабичката какво прави? Ми дай ви име. Ма им камикадзе. Ми камикадзе да бъде смърт тук по жението. А така, нагоре, нагоре. Много далеч от там. Ама тожички показва ми мерник. Абе, няма време, няма време! Ай, не мога целия дори! И как бе, аз съм от газа? Гръмна в таван. Как няма? Гръмна в таван на папа. Направо ни се изчезна коня. А, аз си умрях на всичко с отгоре. Аха, добре. Ще макар да ти покажа как се прави камикадзе човек. В десен. Там ще спи се. Не, спокойно. Не се притесняйте за... За мен не се притесняй. Ех, майко! Така се прави камикадзе, брат. Но аз не знам какво правят предметите, не е честно. Аз знам само тия, които едно време ги имам в другата игра. Неква лудница се появи. Да. Кой са за склада без карта? Бе, 2 на 3 сме. Ма аз имам един много хелти. Ма сега ще виж то много хелти, колко ще е хелти. Не! Ти мой да моцелиш там, мисля. Абе! Ай, как ти я паднеш, бе? Ах, не, сега ще искам да чак се. Добре долу парички ти, брат. Какво да го дам? Е, бомбата е много спърдяна, не прави демич. Да. Та бомбата е прави. А, яча ви има. А, е, идеално. То няма мерник. Защото се поставя, а не се фърля. А, я ви има. Да ви има та. Тя, дали ще му стигне? Да игра ли? Да бе, ще се аз не знам. Ясно. А, взе стинката, видя ли са? Уууу, тя баба изкъртва. Дева, ако беше се качил горе. Но тя не мога да се качвам. Ама вижте, фунгуса ги припъпва и двамата. Ей, този фунгус много демич направи обаче. Но. Weapon of mass destruction. Ой, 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 брате. Как се фърли? Ай, пете ми че умра. Ай, мой черви е мега банен, защото май е на много живот. Как пък си игра 2 часа да ги не е минула? Аз... Има уби! Ай, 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 тежък е паркът ми вкара. Не бе, бейсбол бухалка ви надумах. Планец. Аз къде съм бе? Да игра. Добре, ние ще няма такива... Мол, имам картица. И скункс. Так, нямам ни никаква идея това какво прави. Мол да извълхалиш там към него. Хай! Ще? Оп, а така. А само да извълхалиш картиците. Ай, ай! Къде отиде тъпата картица? Не бати тапанар. Ясно, това е пълната пъти та картица. Не бе, не знаете как да я ползвате за това ете. Не, не сме бега. Ууу, благодаря за пратката. Пусна при него. Еде. Homing missile, nice.
Water pistol? Да, то само да ми пръдне, аз ще умра. Падни ме, падни ме. Да се самоубил. Бе, жив е! Жив е! Е, сега трябва да го приключиш. Аз ли съм? Аз къде съм, бе? А! Ей, таман! Не, гледай, гледай, не се убиш и тебе. Че съм? Гледай, не се убиш и тебе. О, да го пръцна, е! Е, с това ще го изкърта просто. Тривиално. Екстра. Бъде смърт. Това ще ти вземе. Ай така. Е. Ясно. Да беше се задържава, брат. Се е пусна в краката. Макар е обрълва, бе. Много съм слаб. Остана ни един. И сам войнат е войн. Обжесточен ми е, бле. Това фунгус там му разказа играта. Защо нямам? Е, сам войнат е войн. Аре, съм убил с по-бързо. Ае, нямам кой да ползвам, бе. Какво иде? Няма време. Някакви тежки схеми прави, гле. Какво стана? Нещо е. Чука наред. Лъжи ми някакъв бомба. Някакъв бомба ми залъжа, сещам го. Едно бомба с него спа. Ми се един чуйко прави. Ето ще е същия, що пак ще се търчи. Но тогава какво да му изигра? Няма ли нещо, което да... Сентриган. Да изкопаем. Узи. Лим тровар. И моя камиказъсто може да изкопайте към мене. Петрол бомба. Латар бомба. Как да го извалхалим, с кой? Тарин да. Избеля флаг там, човек. Много е хубав. Какъв не само. Кажи, с кой да игра. Де е бомба да бъде. Няма стане нещо. Няма време. Но тъпи неща е. Пускам картика. Достатъчно си спардя нас. Скунд, бе, не картик. Да не спардя. Да не спардя, смардя се живота. Виж какъв зелен стана. Да не ще се отрога като куче. Да не имаме едно тъпи оръжие. Да. Абсурд да се кача тук сега. Дирека си почне с три рафта. Как се върти, бе? Не, бе! Идеално. Ай, ти си много тъпа игра, бе! То ние не някога направим, освен... То ние не може да се самоубим, човек. Ти си дявол. Я ви меня ли ни пусне някакви нови оръжия? Да. А? Ооо! Я гледай сега протеин. Ама, ти сега ако отидеш до него и не го убиеш, той дрея ходче не приключи. Аз само ще се закопая. Не! А, идеално! Крис, е тук са крим. Изкопая си гроб, идеално. Найс. Ме, нещо остава някакво движението, така е тъпо. Да, ще ни застреля с базука оттам. Ей, ами не му дай да иде. Той не му фърли до тук. Той дяр. Ен край. Гага. А, хоминг такой ясно. Жив съм, бе. А сега нали знаеш, че аз мога направя също? Направи, бе. Няма да може черви, нали знаеш? Ама аз съм черви. Аз съм същ черви. Бъде му дам. Е това. Базука! Базука в тавана. А, не по този горе, бе. А, е толкова се бориш горния, ще е по-добро. Ама той ще падне тук до и... Да. Е, няма ли нещо яко е? Файербол. Файерпач. Е, това е какво удариш отблизо. Тупаницата му вкарам. А, ако сложа едно сентри...
Ой, тук едно сентира се крия. О, ела ми се. Ти умираш малко, Селенче. Какво прави след два сентри? Би трябва да го тако. Защо не го гърви? Ние си взехме сами кръв, пак. Трябваше да му изиграя една базука. Ето ви са на креската ри. Мистър Джакпот! Охо! Джакпотари! Али качи са горе, шупа на игра. Абе господи Светлан. Нема инчалади. И? А той ще са зад нас. Не ла, ела тук. Сентрито дига въздух. Моля се прошмолю там. Не, тъп скунг стъп. Трябваше влезе вътре. Знаеш кой? О, ти си. О, сега ще го изигра с една тежка базука, знаеш. Може да щупиш това така отдолу и да падне при нас и сентрито да му даде чалади. Айде. Ма не знам дали ще стане, ако не стане сме гъга. Не, но се пръдна. Ето така сме гъга. А, горе е дръслю. Отдясно е... ще пръдна. Е така. Ще го изигра ли? Или да пробвам другия първо. То така е ли, че следващия ход сме почти гъга? Да му монтирам и динамит. Е, не, от какво прави? Както си искаш, така си играе. Направо да бъде смъртна така. Но така ще вземе на тебе мръдни, аха. Дам на сентрите, не, или он е да извахаса просто. Е, това много тъпо е! Е, вятъра бе, брат! Ако беше чупил тук, между другото падаше долу. Аз това исках да направя. Не, че пада надолу. Играта има и вятър. Чай бе как се стрелят базука сега. Виж сега колко мръдата има от моята страна, гладаме. Ако се самоубиш, че се смея много. Може, е възможно. Ама ти пък с това дори аз мисля, че това отгоре не е. Ой, братле! Живи сме, бе! Упс! Аз ще умра от тъпото сентри. Сентри, слушай, не взимах пет кръв? Не, виж ти по-изнати е, той нали е скунксата на партия. Не, наши дни с скункса си дигнахме въздух. Кой ти е флем? Това е, няма фърли до там. Аз само го събори с това. Пробвам ли? Еми... къде е вятъра? На къде виждаш вятъра? Да, вляло е вятъра под камерата. Аха. А по-четъра, ще пак ще бъде. Ой, братле! Виж го, бе! Как ще е жив, бе? Пътни, бе! Е, батка! Еми ще умре от скунгса. Понеже съм смел... бъди смел. Що не продават Ninja Rob? 20 струва, смята е... Той пазарува от някъде, откъде пазаруваш? Горе има шопа, има няма... Бъде съм смел, ще правам да ти пусна така. Гъга. Бум! Ой, братле. Ай! Загина. Еми. Световен шампион си пак. Е, все пак да, световен шампион не би. Чели, ще оставам да си цъкате едно в едно случай, защото сте слаби за моята класа. Ви... виж кой е на...